Добър вечер от края на деня. Моторхец. Цял ден бачкахме, накрая да си направим кефа, да видим, да разберем за какво, докато прави бжжж, както казах сутринта. Ето го на. Супер дупер хипер моторт 1100. Отворихме го. Да не кажем само, ей, трябва да направим той, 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 да и покажем нещо. Може пак някой да научи нещо. Начало си мислех, че стартера е заминал. И вътре има два вълшебни болта, дето го държат. Паля, е карей. Обаче сега трябва да си наредя всичко, защото бях почнал да го махам. И си викам, айде, ще почнем от най-лесното. Обаче, като отворих и като завъртяхме така, се оказа, че... съединителчето е заминало. Врати на всички посоки. И заради това докатенцето прави само бижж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 žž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 ž
Къде е картинката? Не е нещо, кое знае какво. Може да е образователно за някой.